Ако бях дошла 2002 година тук и след това имах прекъсване до днешния ден, просто нещата са неузнаваеми. С атмосферата, с волния дух, който тук съществува. Наистина можеш да правиш творчество на базата на една много хубава техническа подготовка, за която има грижа нашето ръководство. Как се справя с тези неща? Ръководството си знае. Нашата задача е да използваме това, което ни се предоставя. Как се управлява такова училище? С много ентусиазъм и с екип. Когато казвам екип, имам предвид не само помощник директорите, не само учителите, а и учениците, особено учениците от гимназиален етап, с които наистина успяхме до момента да реализираме много европейски програми, проекти. Мога да кажа, например, че аз бях вдъхновена, за да кандидатстваме в училище на бъдещето от едни страхотни деца. Тогава те бяха 12-ти клас, преди 3 години. Тези младежи и девойки, ние работехме по един друг съвместен проект, пътувахме, тогава беше програма Коменски, пътувахме няколко пъти в различни европейски държави, имахме общи продукти с тях, но те бяха изключително инициативни, изключително креативни и непрекъснато казваха, че те заслужават всичко, което всъщност много благодарят за това, което им се предоставя като възможност, но понеже те са едни от най-добрите в България, всъщност те го заслужават. Най-много ме харесва базата на училището, самите тапети, че всяка стая е уникална. В другите стаи може да видите, че тапетите са различни. Първо аз се казвам Радослав и да, това е къщата телефон и разбира се, не ми е много забавно, че трябва да си оставам там, обаче се налага, защото иначе след за това си мисля. Понеже в частното училище бяхме само 5 деца в клас и сега ми харесва да съм в обстановка от повече хора. И също стаите и всичко, обзавеждането много е хубаво. Здравейте! В първи клас нямаше такива мултимедии. Изобразително изкуство ми е най-любим предмет. Преди 12 години аз станах директор и дори до грамата не беше сменяна. Така че може да си представите как е изглеждало училището. Също така и тоалетните бяха от построяването, не бяха реновирани. Когато дойдох в това училище, разполагахме с тебешир и зелена дъска, което също не беше много лесно за учителите, тъй като само те трябваше да овладяват класа и да предизвикват вниманието на учениците. Всичко това трябваше да бъде променено. Разбира се, още повече, че сме свидетели на този динамично развитие на новите технологии, тоталната смяна на начините на методиките на преподаване в училище. Само тебешир и разговор в днешно време е абсолютно невъзможно да се случи. В момента имаме интерактивни бели дъски, навсякъде има мултимедийни проектори, навсякъде има Wi-Fi, навсякъде има компютри. Наистина съвършено различно е всичко, което ни заобикаля, защото света, който ни заобикаля, е много динамичен и ние трябва да се приспособим, иначе оставаме аутсайдери. Ами след като се промени материалната база, аз естествено, тъй като не съм млада, се притесних доста, тъй като компютри, електронни дъски, лаптопи за учениците, реших, че ще ми бъде трудно да се справя, но след като минаха няколко месеца, установих, че за мен е много по-лесно да работя, за тях е много по-интересно и когато имам възможност да работят с лаптопите, за тях е прекрасно и те се чувстват мотивирани и без да се усещат, вършат много повече работа, отколкото бих могла да изпиша по дъската и те да препишат. Започна се първо с бялата дъска и маркера, постепенно минахме към смартборд. И децата наистина много обичат да работят на интерактивната дъска. Тя е свързана с техните учебници. В смисъл, те имат същият учебник, който ние използваме тук. Разбира се, това е една от малките възможности на интерактивната дъска, но е най-бързата такава и в най-пряка връзка с материала, в който те работят. И ето сега може да видите, Николай ще направи едно упражнение за
словосъчетание collocation са neki. Имаме възможност да разнообразяваме дейностите, което всъщност е основен акцент според мен върху това да им се прикове вниманието, защото те не обичат еднообразни неща. Те трябва да правят примерно 5 минути едно нещо и след това трябва да го смениш с нещо друго, за да могат да са все така активни и съсредоточени. И имаме възможност да го правим това нещо и го правим и се получава много по-добре. Дава се възможност на децата сами да достигат до знанието, а не ние да го поднасяме на тях в готов вид. Често ми задават въпроса, трудно ли е да си директор. Аз не мисля, че е толкова трудно да си директор, ако си стоиш само в кабинета и четеш нормативните документи, които са страшно важни, разбира се, но не това е единственото и основното задължение на мениджъра на една институция, тъй като ние трябва да намираме средства. Всяка година правим огромни ремонти, огромни наистина за доста големи средства и аз винаги казвам, че се чувствам като ръководител на строителен обект. Идеята беше да има максимален брой отворени пространства в училище, тъй като по този начин се обменят и добри идеи, добри практики. И деца и учители реално приветстваха тази идея. Първо, защото светлина има много в коридорите по този начин и второ, самите деца обичат да се изявяват, а по този начин всеки може да види какво се случва в класната им стая. Налага се да търся допълнителни средства и търся, но всяка година ние имаме традиция. Правим всяка година по 3 концерта. 3, защото сме много големи, единствено юбилейните концерти ги правим в зала 1. При 2000 ученици ви е ясно, че няма друга зала с родителите, която да ни поеме. И това са моментите, в които самите деца даряват средствата на училищното настоятелство. Събираме около 10 000 лева годишно, 8-10 000 лева годишно от поканите, които децата правят и разпродават. В нашето училище един от предпочитаните методи на работа е и интердисциплинарния подход, което означава, че в рамките на един учебен час могат да се съчетаят знания от няколко учебни дисциплини. Например, предавайки урок по литература, което е обвързано с проблематика, да речем, за природата, текстове в българската литература на тема природата и родното пространство в литературата. И децата трябва да подберат текстове, които да бъдат подчинени на тази тема. Много по-приятно би било за тях, ако това се случва на фон от музика и от изучавани произведения по музика, които да бъдат подходящи за размисъл върху тази тема по литература. Съчетаването между на пръв поглед абсурдни дисциплини се оказва, че наистина е възможно и приятно. Нашите деца обичат училището си и най-голямото доказателство е, че на 15 септември, освен сегашните ни възпитаници, има възпитаници от много минали випуски. Факта, че всяка година много наши деца след 7-ми клас остават и много искат да бъдат наши възпитаници, за съжаление не всички успяват да влязат при нас, но това мисля, че само по себе си е доказателство. Децата обичат училището си и искат да продължат да се обучават в нашето училище до 12-ти клас.